Светът е заплашен. Един екип е готов за екшън. Еклер ли каза? Не, казах екшън. Метеорит се е насочил към нас! Залегни! Излъчва някаква енергия. Не бях аз! Няма начин! Този септември... Мисля, че имаме супер сили! Ето за това нося каска! Аз съм бърз като стрела! Разбиваща топка! Сърфирам! Виж си лапите! Супер! Непохватко изстрелва огън от лапите си! Нова порода герои скача. Има супер сили! На големия екран. Ще ни трябва ново име на екипа. Например, Пес Патрул. И още нещо допълнително. Предлагам супер лапи! Тези сили трябва да са мои. Да действаме! Ще им ги отнема една по една. А, господи, аз говоря! Имам толкова да кажа! Дай ми това! Време е за шоу! Брей, брей, брей! Хъмдинга! Изглежда различно от преди! Добре, псета! Стикай, игрички! Ако си срещу един, си срещу всички ни! Хайде! Без Патрул, суперфилмът. Сега като сме супер, никога няма да заспя. Сигурно си по-уморен, отколкото... Сигурно се шегуваш. 29 септември, само в кината.